ли говорите? За някога не щупвате. Не, обаче два гума чак по коса и щупала. Да. Я кажа на баба, че имаш нова прическа. Нова прическа има. Има нова прическа, ти казва. На една леля кача тук. На Леля. Пред на Леличка. Айде, казай лека нова, ще се говори. Една гума спухла и щупала. Добре, това го разбра. Лека нощ. Кажи лека нощ на баба и натисни червената шалка. Браво. Стана сега, какво стана? Кое не искаш? Ама така, като се легаваш, аз не мога да разбера какво искаш. Говори по същество.